Какви чудовища се крият в нашата галактика? Колко опасни са те за нас и защо най-голямата звезда в нея кара Слънцето ни да изглежда като прашинка? Днес съм ви събрал наистина супер интересни факти за нашия звезден дом, които обаче ще ви накарат да потрепнете. Като например неизвестната и супер мощна сила, привличаща милиони галактики, сред които и нашата, към нещо в ето тази точка. Пишете ми в коментарите за какво още в космоса искате факти. А сега се пригответе, защото главата ви наистина ще направи като една супернова. Млечният път е нашият галактически дом сред милиардите други галактики в необятния космос. Тя е спираловидна галактика с лещовидна форма, която има 4 ръкава. Можем да наблюдаваме центъра на Млечния път в нощното небе, при разбира се чисто време, като една светла ивица на небосклона. Това, което виждаме обаче, е и част от нашия ръкав, наречен Орион Лебед. С една дума, намираме се точно тук, някъде по средата между края и ядрото. Освен от звезди, ръкавът се състои от концентриран газ, прах, както и други планети. Знаехте ли обаче, че никога не сме виждали Млечния път отгоре и реално не знаем точно как изглежда? Това, което виждате на вашите екрани, е компютърна симулация на предполагаемия външен вид на галактиката ни. Никога не сме я заснемали, тъй като просто не можем да изпратим апарат толкова далече, че да обхване цялата. Най-често като картинка в учебниците се появява галактиката Месиер 74, която се смята за близнак на Млечния път. Реално, скъпи приятели, ние дори не можем да видим какво има отвъд центъра на Млечния път. Нашето поле на видимост е както го виждате на екраните си, но благодарение на инфрачервените телескопи вече проникваме все по-дълбоко. Млечният път е диск с диаметър от 100 000 светлинни години. Тоест, ако искаме да пътуваме от единия до другия му край, ще ни отнеме 100 000 години и то при условието, че се движим със скоростта на светлината, която е 300 000 км в секунда. Най-бързият обект, създаван от човечеството до момента, се движи едва с 180 км в секунда и това е пробата Паркър. Така че има още много хляб да изядем. Сега нека ви дам един бърз пример, за да може леко да визуализирате огромните мащаби, за които говорим. Ако нашата Слънчева система с всички планети и Слънцето беше с размерите на ето това левче, то тогава галактиката ни, Млечният път, щеше да е с размерите на Австралия. Нашата звезда, Слънцето, щеше да е колкото... ето тази невидима прашинка. Да, скъпи приятели, галактиката ни е наистина огромна, както виждате от симулацията до мен. До тук говорихме само за 2D, за ширината, Австралия и така нататък. Дебелината на галактиката ни е 1000 светлинни години, което също изобщо не е за пренебрегване. Свикнали сме да си представяме картите в 2D формат, но в космоса всичко е 3D и си има мащаби. Погледната отстрани, галактиката ни е с неправилна вълниста форма. Не е перфектно равен диск. Това се дължи на съседите ни, голям и малък Магеланов облак, които гравитационно раздърпват нашата галактика. Млечният път се е формирал в продължение на милиарди години. Най-старата известна звезда в него е на 13,2 милиарда години, което е почти колкото Вселената. Тя е на 13,8 милиарда години. Спокойно можем да кажем, че галактиката ни е вече доста стара и в жизнения си цикъл е абсорбирала няколко други галактики. Млечният път, както всичко останало във Вселената, се движи в пространството, следвайки реликтовото лъчение. Казано просто, галактиките се отдалечават все по-бързо една от друга, следвайки инерцията от големия взрив. Ето това тук, скъпи приятели, е моят линк за Озон. Ако искате да подкрепите канала ми, въвеждайте го в браузъра си преди всяка покупка оттам. ozon.bg/clash или просто куцъкнете от линкчето в описанието за ваше улеснение. Наистина не ви коства нищо, но така помагате изключително много, за което благодаря. Иначе промокод Zardes си остава The Clashers. Откъде обаче идва самото наименование Млечен път?
Кой е решил да я кръсти така и защо? Китайците, например, до ден днешен я наричат Сребърната река. В Африка е позната като Гръбнака на нощта и дори ние българите, или по-скоро нашите деди, сме й дали името Кумова слама. Според нашата легенда, един беден човек е нямал достатъчно слама, за да изхрани воловете си до края на зимата, затова я откраднал от кума си, което се считало за голям грях. Кошът със сламата обаче бил пробит и оставил следа на къде ходил. За наказание ангел наредил дирята от слама да се запали и никога да не угасва, за да се знае, че от кум не се краде. Все още, между другото, се спори дали името Млечен път е дадено от гърците или от римляните, като първите я наричали и Млечен кръг. В гръцката митология историята е, че Херкулес е разпилял майченото си мляко по небосклона и оттам идва името Млечен. Галактиката ни се върти около централната си ос с около 827 000 км в час от нашата позиция. Иначе самия Млечен път се движи в пространството на Вселената с около 2 милиона км в час. Реално всеки си мисли, че планетите ни следват орбити, както виждате на вашите екрани. Но всъщност на галактическо ниво цялото нещо се движи и изглежда по-скоро така. Нашата Слънчева система се пада на около 25-30 хиляди светлинни години от галактическия център. Ние правим едно пълно завъртане около него за 226 милиона години. Тоест, от изчезването на динозаврите преди около 65 милиона години, до сега сме навършили една четвърт галактическа година. Ето ви един забавен факт. В това отношение Земята ни се счита за пълнолетна. Тоест, от създаването си до сега сме направили 18 обиколки около центъра на галактиката. Тоест, Земята е на 18 галактически години. Най-близкият галактически съсед на нашия Млечен път се явява галактиката Андромеда, която е на само 2,5 милиона светлинни години от нас. Другият ни така по-близък кумшия е галактиката Триангулум, която е на около 3 милиона светлинни години. Знаехте ли обаче, че Андромеда се е насочила право към Млечния път и след около 4,5 милиарда години двете ще се сблъскат, живот и здраве. Така ще се получи една чудовищна по размери нова галактика и тя ще се казва Милкомеда. Млечният път, както и повечето други галактики, са съставени от едва 10% видима материя, като звезди, планети, прах, газ и така нататък. Другите цели 90% се смятат за тъмна материя, която по някакъв начин оказва влияние и държи всичко заедно. Всъщност, знаехте ли, че Млечният път е закопчан в огромна сфера от тъмна материя? Тя вероятно стига 1 милион светлинни години в диаметър, но според други е много по-голяма. Някои учени споделят, че Млечният път е всъщност умираща галактика. За да се счита като жива, една галактика трябва постоянно да произвежда нови звезди. Смята се, че преди около 8,5 милиарда години сме стигнали пика на производство на нови звезди, след това постоянно намалява. Според изчисленията, в момента се раждат 7 нови звезди на година, докато в миналото са се раждали по 7 всеки ден. На 200 години, така средно, се случва да избухне и някоя супернова. В Млечния път, скъпи приятели, има между 100 и 400 милиарда звезди, от които с просто око можем да видим само около 2500. Колкото и огромна да ви се струва нашата галактика, тя съвсем не е с впечатляващи размери. Андромеда, например, тази, която се е запътила към нас, е с цял 1 трилион звезди. Между другото, до 20 век можехме да наблюдаваме само около 6000 светлинни години около нас, заради замърсяването на мъглявините и гъста. Това обаче се промени коренно с изобретяването на инфрачервените телескопи, защото, както знаем, инфрачервената светлина преминава спокойно през тези мъглявини. В центъра на Млечния път, скъпи приятели, се намира свръхмасивна черна дупка, наречена Стрелец А. Наскоро, между другото, японски учени откриха още една черна дупка, която се намира на около 200 светлинни години от първата. Тя обаче не е чак толкова голяма и впечатляваща. Смята се, че е със средна маса.
Така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре, ако всичко тук ви е интересно. И да продължаваме, защото следват по-страховитите факти за нашата галактика. Около черната дупка в центъра на Млечния път наскоро откриха един феномен. За удивление на астрономите, около нея се наблюдава образуването на нови звезди, което до някъде така противоречи с поведението на черните дупки. Те се движат супер бързо около нея и вероятно имат много кратък живот. Знаехте ли, че Млечният път е част от по-голяма галактическа структура? Заедно с около 50 други галактики образуват така наречената местна група. Тя пък е само една малка част от огромния супер клъстър от местни групи галактики, наречен Ланикея, който странно бива придърпван към мистериозно нещо, наречено големият атрактор. Знам, странно име, но то съществува. Големият атрактор е реален и се смята за гравитационна аномалия, която до ден днешен обърква учените. Той е и доста труден за наблюдение, защото се намира зад галактическия ни център. Знае се, че целият супер клъстър Ланикея се движи към него. Нашата галактика е ето тази малка червена точица, а всяка една светлинка представлява друга галактика. Всички в купом се движим към една точка някъде много-много далеч. Сега нещо специално за тези, които си мислят, че сме сами в Вселената. Само в нашата галактика, скъпи приятели, се смята, че има около 40 милиарда планети, подобни на Земята. Тоест, същите размери, с скалиста повърхност и обикалящи около техните слънца в обитаемата зона. Това е зоната, където не е нито твърде топло, нито твърде студено. И учени смятат, че най-близката подобна планета може да е само на 12 светлинни години от нас. Знаехте ли, че много странни радиовълни излизат от центъра на Млечния път и никой не знае какъв точно обект ги излъчва? Предполага се, че става дума за изцяло нов тип звезди, които до момента са неизвестни за науката. Те излъчват само в една посока, която леко се мени. И отделно, ту сигнала се усилва, ту намаля, че дори понякога спира и се включва сам. Ние хората също излъчваме радиовълни, които пътуват със скоростта на светлината и сме започнали да го правим преди грубо от около 100 години. Това означава, че излъчването ни е стигнало около 200 светлинни години в диаметър. Съпоставено с размерите на галактиката ни е само ето толкова, колкото синята точица. Тоест, ако в момента се намирате в една стая около 30 квадрата, да кажем, и си представите, че тя е целият Млечен път, нашите сигнали са достигнали колкото диаметъра на ето това левче. Все едно нищо. Поне обаче сме достигнали нашия звезден съсед. Това е системата Alpha Centaur, която се намира на само 4,3 светлинни години. Ако някога, скъпи приятели, успеем да пътуваме извън Слънчевата система, това вероятно ще е първата ни дестинация. Ще видим обаче дали някой оттам няма да ни чуе и да дойде първи до нас. Преди години астрономи откриха три потока звезди, които обикалят около Млечния път. Според тях това е видно доказателство, че в миналото нашата галактика се е сблъсквала с други такива и ги е изяждала. С една дума, тя е канибал. Знаехте ли, че само в нашата галактика може да има стотици планети, които просто се реят из нея, без да обикалят звезди? Те са изключително трудни за засичане, тъй като не излъчват светлина. Единственият начин да ги видим е когато минат пред светъл обект или пък отразят нечия светлина. Най-често срещаните звезди в нашата галактика са червените джуджета. Те са горе-долу колкото една десета от масата на Слънцето, но също могат да поддържат живот. Естествено, по-близо до тях. Масовото им разпространение се дължи на факта, че галактиката ни е наистина много стара. Това на вашите екрани е много интересна снимка, предвиждаща движението на всички звезди в галактиката ни в следващите 400 000 години, направена от мисията Гая. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте за канала. А пък ако космосът е вашата страст, то книгата ми Топ мистериите на Вселената ще е само за вас. Тук съм описал някои наистина супер интересни загадки за космоса и като цяло физиката. Има я налична по книжарниците, но може да се поръчате и онлайн. Линк ще има долу в описанието. Благодаря ви! Най-голямата планета, открита до момента в Млечния път, е HD 100546b. За да си представите просто колко е голяма, ето ви симулация на Земята.
След това идва планетата Юпитер, която е огромна, а след нея идва това мега чудовище. Но и това, скъпи приятели, не е нищо в сравнение с най-голямата звезда, откривана до момента. Започваме съпоставката отново с Земята, като я сравняваме с Слънцето. То е направо огромно спрямо нейните размери. Но ето това чудовище на вашите екрани е абсолютният рекордьор до момента. Запознайте се с UI Scuti. В нея, скъпи приятели, могат да се поместят цели 5 милиона слънца. В нашата галактика могат да се срещнат и свръхбързи звезди, като например J0927, която бяга с 8,1 милиона км в час. Като казвам бяга, учени смятат, че подобни обекти са напълно способни да избягат от Млечния път и да я напуснат. Толкова бързо се движат, че да пренебрегнат гравитацията. Знаехте ли обаче, че повече звезди навлизат в нашата галактика от съседни такива? Галактиките определено не са затворени системи, както се смяташе преди. Обекти влизат и напускат. До момента учените са описали и наблюдават около 5000 екзопланети, които са също скалисти като нашата. Наскоро на една от тях учени откриха газ, който на Земята се произвежда само от органични форми на живот. Предстоят изследвания. Ако има други светове с развити цивилизации в нашата галактика, защо не можем да ги видим? Ами, нека ви дам един пример. Да кажем, че някоя планета с цивилизация е на 20 000 светлинни години от нас. И точно в този момент са развили мега мощен телескоп, който насочват пък точно към Земята. Това, което ще видят, скъпи приятели, точно в този момент е една ледена топка. Защото преди около 20 000 години Земята е била в ледников период. Ако в момента застанете навън и им помахате, те ще ви видят чак след нови 20 000 години. Това е така, защото отразената светлина от ръката ви, когато махате, ще пътува 20 000 години, докато стигне тяхната позиция. Наскоро стана ясно, че освен прах и газове, из Млечния път има огромни пространства с облаци от подобна на мазнина субстанция, направена от органични молекули. Да, много правилно чухте. Мазнина, летяща в космос. Смята се, че това са въглеродни съединения, изпуснати от някои звезди. През 2010 година пък астрономи откриха два огромни облака от газ, прах и радиация, излизащи от центъра на галактиката ни. Те са по 25 000 светлинни години във всяка посока и са известни като балоните на Ферми. Смята се, че нещо грандиозно се е случило в центъра на галактиката ни преди 7-8 милиона години, което ги причинява. Нека ви разкажа 2-3 думи и за ядрото на Млечния път. Супермасивната черна дупка Стрелец А. Снимката на вашите екрани е реална, направена от телескопа Event Horizon през 2017 и наистина така изглежда огромната черна дупка. Като чуем супермасивна, си представяме наистина нещо грандиозно, огромно, но реално нейният диаметър е по-малък от този на най-голямата звезда, UI Scuti. Стрелец А ще се вмести в орбитата на Меркурий, но пък масата ѝ е около 4,3 милиона слънца. Пускам тази снимка на цял екран, за да виждате по-ясно. Нашата галактика е точно тук, а всички останали точици не са звезди, ами други галактики, оформящи клъстери. И това, скъпи приятели, е само 2D модел. Това нещо има и дълбочина, то е като сфера. Смятайте колко много други галактики има. Все още ли си мислите, че сме сами? Завършваме с факта, че от началото на това видео до точно този момент заедно сме минали около 250 000 км в пространството. Е така, седейки си на дивана. Вселената, скъпи приятели, е наистина огромна. Пишете ми един коментар за кой друг обект в нея искате да направя факти. Това беше всичко за днес. Дайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте за канал или subscribe, ето от отгоре. Пък ако ви се гледа нещо друго, цъкайте на ето тези двете видеа. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!